Здравейте, драги приятели! За мен е огромно удоволствие да бъдем отново заедно. Аз съм Мария Владимирова, управител на магазини за цветя. В днешното предаване ще ви представя интересно и атрактивно лисно декоративно растение – соланум. Родът е изключително разнообразен и многоброен. Видовете наброяват около 1700 броя. Представляват многогодишни, едногодишни растения, храсти, катерачи с нечифно разположени листа. По коледните празници в Европа едно от най-предпочитаните растения е един от видовете соланум, наречен ерусалимска череша. Листата му са зелени и заострени, но атрактивното при него са именно плодчетата, които представляват топчета с диаметър 2-3 см. Тези невероятно красиви и разнообразни в цветово отношение плодчета отрупват растението. Цветовете са зелено, ярко-оранжево, алено, червено. Плодчетата са отровни, но за това пък се задържат изключително дълго време. В домашни условия по-предпочитан е друг вид, по-компактен соланум, наречен зимна череша. Това храстче също притежава голямо разнообразие в цветово отношение на черешките. От зелено те преминават в жълто, червено и алено. Соланумът се гледа изключително лесно. В края на зимата, когато падне и последното плодче, подрежете храстчето ниско. До началото на пролетта поддържайте полусуха почва. През пролетта подменете старата почва с нова свежа почва. Само ако е необходимо, прехвърлете растението в малко по-голяма саксия. Поставете растението на най-светлото място. През лятото соланумът се отрупва с дребни бели звездообразни цветчета. Тогава поливайте равномерно. От изключително значение е честото оросяване на листата. С появата на плодчетата намалете поливането. Поддържайте леко влажна почва. Тя не трябва да бъде подгизнала, но също така и не бива да пресъхва между отделните поливания, защото плодчетата ще опадат бързо. От казаното до тук можем да заключим, че това атрактивно растение е изключително подходящо за отглеждане във всеки дом и офис. И да повторим. Малко поливане, много светлина, допуска дори директни слънчеви лъчи. През пролетта соланумът се разсажда чрез семена и чрез връхни резници, натопени във вода. Вредители по растението са акари и листни въшки. Това растение е много често използвано за озеленяване на офиси, заведения и административни сгради. Изключително красиво, лесно за отглеждане и подходящо за начинаещи цветари. За днес това беше всичко от мен. До нови срещи!